Уважаеми сънародници, всяка година в началото на януари месец, една от водещите новини, които излизат по нашите медии, е тази за намаляването на броя на населението в България. Както е добре известно, България е с отрицателен естествен прираст вече 30 години от 1990 насам, който отрицателен естествен прираст е един от най-големите в света. Населението на България намалява с ужасяващи темпове, които надминават тези на обхванати от десетилетни граждански войни държави, като Афганистан, Сирия и Либия. Тази година обаче се случи нещо интересно. В началото на годината, обикновено на 2-3 януари, излизат данните за раждаемостта, за смъртността и за емиграцията, от които, след като от смъртността се извади раждаемостта и към нея се прибави емиграцията, можем да видим с колко населението на България е намаляло за една година. Тази година обаче това нещо не се случи. Днес е 23 януари. Все още информация няма. Аз се заинтересовах защо тази информация не се дава и защо, направо казано, се крие. Вчера, заедно с мои съмишленици, направихме едно импровизирано турне по институциите. Първо звъняхме и ходихме до Министерството на здравеопазването. Оттам ни казаха, че информация за броя на родените и на умрелите в България през 2019 година нямат. След като им зададохме въпроса защо, след като тази информация е публична и е била публична до края на миналата година, всъщност до някъде октомври месец имаше брояч на ражданията, където в реално време всеки може да види колко точно са родените деца в България. И след като тази информация е публична във всяка една европейска държава, защо при нас хем не е публична, хем я няма, отговор не последва. Накрая ни казаха, след като упражнихме натиск, упражнявайки натиск, имам предвид, заявихме, че ще направим пресконференция и ще кажем всичко това, което сега с вас говорим, казаха, не знаем данните какви са, но обещаваме да започнем да звъним по болниците, за да разберем колко точно са родените деца. Както се сещате, това беше една изключителна плоско скорена при това лъжа. След това решихме да се заинтересуваме в Националния статистически институт дали разполагат с тези данни. Там бяха категорични, че данни такива те нямат, не са им предоставени от нито една институция и че може би към края на април ще разполагат с данни за това колко са умрелите през миналата година, колко са емигриралите и колко са родените. Ситуацията обаче в страната ни е следната. Ние разполагаме с наши източници, които както в Министерството на здравеопазването, така и в Националния статистически институт ни дават доста, бих казал, достоверни цифри, които ни дават основания сега да кажем следното нещо. България се намира в демографска катастрофа. Това е факт. Но към настоящия момент вече тази демографска катастрофа е прераснала в демографски апокалипсис. Миналата година, според цифрите, с които ние разполагаме, които не са окончателни, които не са достоверни на 100%, не са потвърдени, миналата година, според тези цифри, в нашата страна са родени около 41-42 хиляди деца. За сравнение, за 2009 и за 2018 година, родените в България деца бяха над 50 хиляди. Същевременно броят на умрелите надхвърля 120 хиляди, а броят на емигриралите, който няма как да се каже колко точно е, защото една част от хората емигрират, но реално остават да се водят в България като данъкоплатци, като жители, ползватели на имоти и така нататък, е десетки хиляди. Грубата оценка за броят на населението, което е загубила държавата ни само за 2019 година, съвсем приблизителна такава сметка, показва, че е между 120 и 150 хиляди души. Официалната статистика, уважаеми сънародници, отчете за 2018 година намаление на страната от около 50 хиляди. Ако приемем, че цифрата, или по-скоро числото за 2019 година е 150 хиляди, означава, че само за една година правителството на ГЕРБ и ВМРО е намалило нашата страна с 150 хиляди души, т.е. увеличило е тройно отрицателен естествен прираст. Между другото има и друго нещо, което искам да обърна внимание върху него. През 2019 година тези цифри вече са официални и те бяха споменати в годишния доклад на ООН. България стана държавата с най-висок процент смъртност в света. 15,5 промила. Най-висока смъртност. Пак повтарям, нашата смъртност е по-висока от държави като Афганистан, Сирия и Либия, където има от десетилетия граждански войни. Кръвопролитни войни при това. Въпросът е защо се крият данните? Защо броят на родените деца в България се превърна едва ли не в държавна тайна? Ще ви кажа защо. Защото правителството в момента се клати. Защото е много нестабилно. И фактът, че те пазят тези данни, е показателен за тяхната слабост и за тяхното притеснение от използването на тези цифри в техен ущърб.
В крайна сметка, дори да крият сега в момента данните, няма как да ги крият вече. Така или иначе, те рано или късно ще излязат. Това първо. Второ, ако погледнем и сумираме данните за управлението на Борисов и неговите присъдружни метастази от 2009 година насам до сега, ще видим, че като прибавим и тези, които през 2019 година споменахме са около 150 000 души намаление на населението, реално погледнато за последните 10 години, откакто държавата ни се управлява от Бойко Борисов и неговите престъпни съдружници, ние българите като народ и държава сме загубили повече от 700 000 души. Иначе казано, Бойко Борисов и хората около него с неговия престъпен режим са избили или пратили извън България на сила по принуда да емигрират повече хора, отколкото турците и византийците по време на нашествията в България през 11 и 14 век. Да не говорим за това, че само в рамките на една година през 2019, хората, с които сме намалели като народ и нация, са повече от жертвите дадени от нас в две световни войни, в Първата и Втората световна война. Уважаеми сънародници, темата за демографската катастрофа е основна, защото има народи без държави, такива в цяла Европа и не само в Европа, и в целия свят има, и те са стотици и хиляди даже, но държави без народи няма. Когато ние българите спрем да раждаме, когато изчезнем от лицето на земята, тук няма да остане празно. Ще дойдат други. И си задайте въпроса дали те вече не са тук. Задайте си въпроса дали правителството, което е в момента на ГЕРБ и ВМРО, не обслужва точно този сценарий. Задайте си въпроса дали съвременните българоубийци, които ни управляват в момента, не изпълняват прекрасно заложен план. Защото ние в момента говорим за провал на тяхната политика, но всъщност, реално погледнато, това не е провал, това е успех, защото политиката на ГЕРБ и на ВМРО е точно тази, да унищожат България, да унищожат нас българите. Ние нямаме друг избор като народ. Или се надигаме и сваляме този престъпен режим и изпращаме неговите представители по затворите, където са местата. Или тези хора ще ни доубият като народ и като държава. Изборът е само един и той във вашите ръце. На 27 януари аз и моите съмишленици ще бъдем пред Министерството на регионалното развитие и благоустройството, ще искаме оставката на престъпния режим, ще искаме съд и възмездие за престъпниците, ще искаме наказания за тези, които ни убиват като народ. И за такива престъпления, за престъпления срещу човечеството, каквито вършат в момента управляващите от ГЕРБ и ВМРО, санкцията е огромна, а давността е вечна. Няма изтичане на давност. Въпросът дали престъпниците ще получат наказание, обаче има отговор единствено и само във вашите ръце. Това зависи от вас. На 27 януари от 12 часа елате и бъдете с нас пред Министерството на регионалното развитие и благоустройство. Време е за възраждане, време е за възмездие.